Радио Варна и днес при нас имаме един Mercedes Sprinter 2024 година, който имаше нужда да му бъде добавена мултимедия, тъй като си е бил с оригиналното радио, и тук се включваме ние и добавяме тази мултимедия с Android. Впоследствие ще му бъде добавена и задна камера. Ето как изглежда медията. Пасва доста добре на мястото. USB-та, слот за SIM карта. Стандартните неща за андроидска мултимедия. Всичко необходимо. Така че вече знаете, че правим и бусове. Ако искате и за вашия бус такъв тип мултимедия, заповядайте при нас.